Его банда златари, новата Удус. Тук, това е фунията, отгоре присипва, водата върви, пада тук, средата, центробежната сила разхвърля всичко по тия слевове отстрани. Това е поредната Удус. Работи се центробежен концентратор. От толкова горе-долу миналия път материал, който ако трябва да го работиме на ръка, то е малко сбъркана работа, не? Излезна толкова концентрат. Разбира се, може ония материал да се работи и на ръка с копанка, обаче трябва да си самоубиец. И единственият начин да го докараш до някакъв добър финал е, както на Коцето Мараджи в системата, ги тук сита 350, 200, 125 микрона, след което всека една от фракциите разделена да я миеш на лиген и да излезе нещо. Тая джунджурика горе-долу, чакайте сега да видя да не. Това нещо лови. Не знам колко се вижда, как се вижда, като най-вероятно ще отиде и на още по-ситно. Това, за да го направиш на ръка от ония лиген, трябва да си мазохист. Вече този малкото шлих, който го показах тук в кутийката, той е малко шлих, може там и с живко, и с химия, и с каквото и да е. Този шлих, ако трябва да го залееме с материал, ако трябва да го залееме с киселина, най-вероятно ще излезе в пъти по-скъпа, отколкото това, което ще изкараме от него. Това тук по-отблизо. Има едни щифтове, които стърчат нарочно. Горе-долу там те роват материала, за да може да не се избива много. Да, не е най-перфектното. Нелсън концентратора, Фалкона, други там те са по-перфектни, обаче и много по-цифричка струват нещата да ги направите. Това е тук последната Удус, която съм се захващал. Двигателът е от косачка, рамка, ремък, всичко е просто за изпълнение. Който има мераклия, може да си го направи. Повечето неща, които съм ползвал, са от скрапа, така че освен саксията вътре чашата, всичко друго е от скрапа. Излезнало е, нема и толкова. Това беше банда златари от мене. Като дойде друга Удус, ще ви досаждам пак. Със здраве!